3, Две. 1. Добре, да започваме. За да гарантираме достоен живот за всеки, трябва да намалим енергийните сметки, да върнем производствата в Европа и в България и да осигурим достъпни жилища за младите. Намаляването на цените на електроенергията и борбата с енергийната бедност остават основен приоритет. Ще продължим подкрепата за домакинствата и малките семейни бизнеси. Недопустимо е те ежедневно да се борят да покрият основните си нужди. Трябва да имаме работеща индустрия. Само така ще гарантираме конкурентоспособността на нашата икономика. Само така всеки европейски гражданин ще има възможности за реализация. Вече имаме законова рамка за реиндустриализацията на Европейския съюз. Остава да върнем производствата в Европа, в България и да създадем нови високоплатени работни места. Адекватната жилищна политика е ключова. Само така ще задържим младите семейства. Те трябва да имат достъп до преференциални условия, за да сбъднат мечтата си за собствен дом. Всеки човек заслужава качествена и добре платена работа, достъпно здравеопазване и спокойни старини. Затова, когато говорим за просперитет, това не е само растеж на икономиката, става въпроси за достоинство и равенство на пазара на труда, повишаване на качеството на работната сила и нейната производителност и гарантиране на социалните услуги. За да намалим бедността, работим за Европейска стратегия за борба с бедността, която включва схеми за минимални доходи, увеличена подкрепа за младежи и деца, включително чрез инициативи като Европейската гаранция за детето и Социалния фонд Плюс. Що се отнася до здравето, то трябва да е на първо място в нашата работа и за това искаме да изградим истински здравен съюз с гарантиран равен достъп до здравни услуги и лекарства за всички европейци, без значение от региона или държавата, в която живеят.